Честит велик ден на всички празнуващи! С моите колеги ще направим още една изненада, ще ставим хорото за последно. Още веднъж благодарим за учтивото покана на господин Велчев, на цяла общинска администрация, паните, сърцето на родопите. Един град, аз го викам град, макар че не е град, който обичат много българи в страната и чужбина. Бъдете живи и здрави, на 12 ще се видим на малките екрани.